Сега към класацията на БНТ Малкото голямо четене. Малкият принц събра гласовете на цял клас от 119 училище, заедно с помощници от сайта Аз чета. Мълчуганите от 5 А клас призоваха всички възрастни непременно да препрочетат Малкия принц. Оказва се, че най-големите приятели на Малкия принц са само в 5-ти клас. Когато Малкият принц среща лисицата и тя му казва: моля те да ме опитоми, защото аз друг път не съм се привързвала толкова много към човек. Малкият принц някак се недоверчив и змията иска да си го хапне. Лисицата разкрива на Малкия принц тайната, че всичко се вижда с сърцето, а не с очите. Авторът всъщност им показва рисунката си и хората викат, че е шапка, всъщност в неговото въображение той си е представил, че е змия. Четат, наистина четат. Ние от Аз чета се борим за това, с тези клубове, с тези дискусии, но всъщност то не се получава, ако няма деца, които да се включат. Те се включват. Така малките читатели понякога се оказват по-мъдри дори от нас възрастните.